Добро утро, YouTube! Добре дошли в моето ново видео за канала ми, в което отново ще ви прекарам през едно мое ежедневие. Часът е 6:11 минути, 12 април, 10 дни преди моето състезание. След малко се качвам на моето сутрешно кардио, след което най-вероятно ще поспя, защото е още рано. После закусвам, като закуската ми се явява моето предтренировъчно хранене. И след това отивам да тренирам с едно момче, което е в доста добра форма. За да разберете кой е, моля, изгледайте видеото до края. И за да ме подкрепите да правя следващи видеа, абонирайте се за моя канал и ме последвайте в Instagram. Ето това е моето сутрешно тегло. След като се събудих, веднага се претеглих и бях 93,8, но пих малко вода и съм качил 300 грама. Като цяло до 10 дни трябва да стана 89 кг, защото това го изисква самата категория Classic Physique, в която ще участвам. Тоест за 10 дни трябва да сваля 4 кг, което ще се случи, защото все пак ще обезводняваме преди самото състезание. Това ще е една от последните кардио сесии преди състезанието. Имам още 4-5 дни кардио, а след това го спирам. Току-що си направих моята закуска. Това ми е първото хранене за деня, което реално се явява храненето преди тренировката ми за гърди, рамо и трицепс. Днес имам push workout. Тук съм си приготвил 10 белтъка с 2 цели яйца и листа спанак. И това ми е въглехидрата, 40 грама ориз басмати с 50 грама аспержи. Хапвам закуската, ще почина около час, час и половина и отивам да тренирам. Здравейте! Току-що дойдох в фитнес Танио да тренирам с едно момче, което доста време се каним да тренираме заедно. И това е Алекс Киров, може да го последвате. Ще оставя линк към неговите социални мрежи долу в описанието на видеото. И тук е Алекс. Здравейте на всички! Сега ще тренираме по схемата на Георги. Ще видим какво ще измисли. Та, ще е интересно, гледайте. Да, днес ще правим push workout, така че сега ще ви я покажем. Преди първото упражнение, което ще е chest press machine за горна гърда, правим по 2-3 вработващи серии, загряващи, преди работните серии, които ще са само 2, от 10-12 повторения. Thank you.
И ето, че приключахме с гърдите и сега започваме предно рамо, което ще го направим на смит машината. След него ще направим странично рамо, разтваряне на дъмбели в страни и upright roll, това е хеликоптер. И след това ще направим малко трицепс на края на тренировката. Се прибрах от тренировка и сега си направих храненето за следния. Тук съм си приготвил 250 грама плешко филе с малко спанак, броколи и зелен фасул. А това ми е въглехидрата. Тук имам 50 грама оризов гриз с нискомаслено какао и малко канела и сол. Ако не сте гледали последното ми видео, където ви показвам как се прави шоколадовия оризов гриз, моля, погледнете го, там ще разберете как се прави. Хранене номер 3 за деня. В момента се приготвя. Тук съм си направил салата от айсберг, краставица и малко магданоз. И тук си варя 250 грама плешко филе и съм го вкусил с поправки, чубърца, черен пипер, сол и малко червен пипер. Като цяло следващите ми две хранения са отново два пъти по 250 грама плешко филе и салата. Така че ще ви снимам и тях. Хапнах си плешкото с салатката и сега отивам на дълбоко тъканен масаж, превенция от O2 терапия. Дълбоко тъканен масаж е доста важен преди състезанието, защото мускула придобива съвсем друга кондиция. Болката е доста, поне за мен, но пък и вече се чувствам толкова изморен и гладен, че едва ли ще усетя чак толкова болка. Глада и умората определено доминират. Супер! Дай широк!
Отваря, отваря, отваря. Браво. Да, отпред. Да. Корема. Добре. Точно се върнах в къщи, масажа приключи. Този път не беше толкова болезнен, колкото предните пъти, защото тялото ми вече е привикнало към болката. Сега трябва да си направя предпоследното хранение за деня, което е хранение номер 4. Така че правя го и ще ви го покажа. Не е по-различно от другите, но все пак ще ви го покажа. И ето го хранение номер 4. Тук съм си сварил броколи, малко зелен фасол и съм добавил към тях 250 грама пуешко филе. Хафам го и малко по-късно ще си направя и последното хранене за деня и ще ви покажа и него. И ето го хранене номер 5, което е последно за деня. Тук съм си приготвил 250 грама отново пуешко филе, което съм го овкусил предварително, преди да го сложа в тигана, с бял пипер, червен пипер, чубърца и сол. След като се свари на 70% пуешкото, добавям към него ето тези зеленчуци. Тук имам 80 грама броколи и 80 грама зелен фасол. Общо взето, както виждате, храната се ям във варено състояние. Вкусно ми е, така ми харесва и по-добре я абсорбирам. И ето така завършвам моето видео. Днес ви показах един мой ден. Общо взето съм на 1700 калории. Както видяхте, храната ми предимно е яйца, пуешко, зеленчуци и малко рис. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, моля абонирайте се за канала ми и ме последвайте в Instagram. Следващото видео вече е от деня на състезанието, защото след 3 дни започвам обезводняване, разреждане и ще се фокусирам изцяло върху този процес. Благодаря ви за гледането и до скоро!